Така, ето ни отново в Унтурнет. Даже не знам за кого изпих, тъй. Мисля вече клиповете ми да не започват здравейте, нали? Просто ето ни в... примерно ето ми в Унтурнет, пък може и ето ни в Майнкрафт, в CS, нали? Макар че не мисля да снимам на CS. И, нали, сещате се. Пищов. Аре, вземи го. Да. Кой... Бахти. Как стреля? За съжаление ще трябва да го дропнем. И отново към бричката. Тя пък е най-готината. Този клип ще е кратък. Кратък. Около... Не знам колко минути. Да видим там. Какво видео? Не знам. На какво прилича? Найлен. Бахчики. Искам да кажа, че скоро няма да снимам на Майнкрафт. Сигурно след няколко месеца ще мога да снимам на Майнкрафт. Това е ужасна новина за мен. И не разбирам защо си махате абонаментите. Да, знам, че спрях да снимам. Това беше защото ми се бъгна всичко. Ако знаете, че ако спра да снимам, това значи, че нещо ми се е бъгнало. Не го правя нарочно. И гадост. Трябва да се го дропна, трябва. Тук има друго. Ще умра. Окей. Това може да е края на този клип. И